Днес ще разгледаме набързо един от новите продукти на Launch, който за тази година може да кажем спокойно, че се превърна в сериозен хит. Това е CRP Mod 4, който е също известен като началото на HIX431 серията. Реално това е много добър продукт, както за начинаещи, така и за професионалисти, които в случая са ограничени от към бюджет. Възможностите на продукта са изключително богати за ценовия клас, който той представлява. Както виждаме, неговия пакет представлява това, тази чантичка. Която в себе си съдържа самия продукт, таблета, новия вид мултиплексор, който поддържа Dual IP протокол и Pass-Through, както и някои допълнителни кабели, които ще са ви в полза по време на работа с него. За по-стари коли имаме реално на BMW буксата и на Mercedes. Тук производителят е заделил място за захранващия адаптер, захранващия кабел, както и за Dual IP протокол, специалния кабел, който се прилага при нужда. Новият мултиплексор е определено по-различен от тези от предишните серии, тъй като, както ви казах, поддържа два протокола основни, Pass-Through и Dual IP. Нека да разгледаме и какво ново имаме от към таблетната част на Orida. Новият таблет е с малко по-различен дизайн от досегашните, малко по-удебелен корпус, удароустойчив отново, има стойка и чрез него може да правим нашата диагностична дейност. Една от възможностите на Orida е, че може да работи и с допълнителни инструменти, като щипките за тестване на акумулатор на Launch, също така и с видеоскоп и още някои интересни уреди, като този уред за тестване на грайферите на гумите, както с TPMS, така и може да управлявате чрез него и автоматичната машина за смяна на масла на автоматични скорости. Важен момент са и сервизните функции, които поддържат този модел. 32 на брой. Както и диагностична история, и също може към него да добавяте допълнителни софтуери чрез онлайн магазина на Launch. Отново се поддържат голямо количество най-популярни марки, като в този модел Orida изключваме много строго специфични марки, които може да намерите само в най-скъпите модели на марката. Но като цяло е интересно да се отбележи, че се поддържа и Iveco, което не беше възможно в модела Turbo. Нека да погледнем как протича стандартно една диагностична сесия. В случая пускам демо, просто за да ви покажа как изглеждат нещата в менюто. Нека да бъде Volkswagen. Избираме Touareg. Искаме да преведем менюто, няма проблем. Нужна е наличността на интернет връзка. Проверяваме състоянието на машината. Това са грешките, които излязаха. Искам да видя какво представляват. Мога да вляза и в дадения модул, отново да използвам превод.
примерно отида на тестовете за задействане, мога да си преведа и под менюто. Както виждате, по никакъв начин този нов модел не отстъпва на своите предци, а напротив допълва и прави нещата доста по-лесни и по-гъвкави с възможностите, които са добавени. Важно е да се знае какво може един диагностичен уред още в началото преди да го закупите. Така че за Mod 4 са някои основните неща. Той може да чете грешки, да изтрива грешки, да гледа живи данни, да прави адаптации и да прави актуаторни тестове. Но не може да програмира или кодира. Това е важно да го знаете. Друг особен момент е, че към пакета, с който идва самия Mod 4, може да добавите и пакет за диагностика на мотоциклети, независимо от марката. Може да закупите към него и кабелите за тези мотоциклети, така че може да го използвате и като диагностичен уред за мотоциклети, което е още една екстра, която не бе очаквана в такъв уред от начално професионално ниво. Още важна и полезна информация. Mod 4 е на изключително достъпна цена и се предлага с 2 години апдейти в тази цена, а на годишна база апдейтите му възлизат на 490 лева, което го прави изключително достъпен за всякакъв тип сервизи и включително и за лично ползване при нужда или при самообучение в областта на автосервизната диагностика. Може да ни намерите на единствен официален сайт на Launch България, който е на Actuator Labs. Ние сме единствения официален вносител на Launch. Обърнете внимание също и на антипиратския ни раздел, тъй като в него ще бъдете ориентирани откъде може да бъдете подведени и да си купите неоригинален Launch. Всички уреди на Launch са с 2 години гаранция и в зависимост от софтуерната поддръжка могат да са с 1 до 3 години апдейти. Може да разгледате по-подробно и сайта за детайли. Може да видите с какво идва самия Mod 4 и да сте сигурни какво купувате. Но най-важно откъде го купувате, тъй като пиратщината струва по-скъпо от спестените пари при закупуването на такъв тип продукт.